Какво става негри? Вече е един приятел до мен, не знам дали се вижда в тъмното. Бати, тук какво са базика, че съм по-тъмен. Колко? Ще играем Outlast New. Той не знае играта изобщо, аз малко съм играл. Затова ще е интересен. Така, тук се приземихме на път. Отгоре паднах и трябва да взема някакви глупости, за да включим... Ще влеем тук. Това е единственото място, където моя е по принцип. Практично тук на лаптопа. Тук е нещо, батерии, такива работи. Не, няма този път. Насам... бележки. За кого ги събирам, като не ги чета? Тупик, hold Q. И да, те застане и поглежда. Леле майко. Как бе застанал някакъв инвалидната количка? Той е безобиден. Я вари при него. Какво става, майка? Аз просто така ще те заобиколя. Убавец. Ти изобщо играл ли си малко от тази игра? Не. Ти в началото беше изпуснал, да. Един път цъкнах и нямаше в началото. Колко неутрално си премина през тях. Оп! Кой ти бе? Идете, бе. Идва ми с мир. Нещо държиш. Паспортът. Аз се сети, трябва да влезем на едно място. Зато и дойдох. Сега се връщаме и отиваме. Какво гледа? Празен екран. Той се е изживял. Нека. Тук си се позабавлял с вазата, Нека просто да те оставя. Не така, не така. Махай се, бе! Ти казвам да... Да са гаврели с тебе сега по интернет, Don't hurt me anymore! Байли са, бе, педераш, шибан ще ма стряска. Бягай, с камера. Ти копелен си мръсно. Кой откърти вратата? Исках да я затворя. Тук много лаптопи, маптопи. Тук е още един инвалиден стол. Holy the fuck is this? Какво разбиваш там? Педерас. Публични туалети. Кенева? Първото, тук чистача си остава нещата. Нека да така, да видим тук какво има. Опа! Май си се озорил тук. Добре си влязал. Witness. Как да ти кажа, двете роки туалетна хартия няма ти стигна. Те са 3, пак няма ти стигна. Ай, затваряй, да оставим тук сега. Па ти буквално си влязал в работата си. Но той вътре в кенефа ли бе? Да. Оня дет разбива да не е за тебе. Да се надяваме, че не. Тук пак някакъв... И мухите как се чуват? Батерийка. Да фък. Не затвори вратата преди да влиза. Аз не гледам с затворени очи, съм ще съм гледа. Гледай, бе. Ай, за ето където ми беше. Тъс карта дете зи. Да. Сядай на компа. Сега въведи порно сайта, не бе. Security надалей, security system. Виж колко е луд. Музичката се нажежи. Виж някакъв ненормалник. Тук става опасно. Опа, замина. Спря тока. Рестарт да генератора. We have to contain. Идва. Какво става? Усетих, давай, прибери се в шкафа. Влизай в шкафа, бързо. Не разбивай вратата, Олекса. Бързо. Пак ти изрода.
Малко прасе, те ли ще ми викаш? Провери в другия шкаф. А в Франция е Лорсио. Провери в другия шкаф. Какво значи ще те Тук съм, кучко. Тръгвай! Хубав си, за YouTube си. Давай. А сега не. Опа, фалцана! Дай. Нещо ма спира! Тичай! Тичай. Ако не ме види, че влизам в шкафа, ще се скрия. Бързо в шкафа! Бързо в Не, мъкни се! Ставай! Давай! Къде? Оп, си съм тук. Съм към тук. Дай. О, смъртнах се, май. О, измъкнах се. Прекалено дебел, за да мини. Тук ли си? О, мой fucking god, влизай! Там ли беше, бе? Аз малко ще почина от играта ти си цъкне. О, май fucking god. Я плашай. Добре, за какво песичката ни спира? Тук трябва на още нижи. Никой. Куздер някакъв казва. Да. Тук трябва да се пуска ток. Защото оня този педерас, като прикали с компютъра, им спряха тока. Ето, и тия простоти. Пусни тока. Чай затворя вратата. Дали някой ще да? Батерия. Че пак да застана до шкафа, че си ебал майката. Никой не чува нужда идва. От дишането ти педера шиба, нищо не разбирам какво става. Май се скрих, преди да разбия вратата. Няма никой тук! Никой няма! Не към шкафа! Мокни ме пак ти стига диша като парем около тих. Да, развери съм тогава. Just another ghost. Какъв призрак вече? Майко. Тей. Сега, работата ми е да влезе в другата врата. За да пусна другия бутон и след това има една ръчка. До тук съм го играл. Така. Опа. О май! Опи! Хайде да тръгнеш на някъде. Хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе-хе. Добре. На 3 тръгвам към една врата. Оу! Той застана точно там. Добре, педерас, ма да се ще ми свърши тока. Той разбива другата врата. Сега трябва да се измъкне. А колко генератора трябва да включиш? 2 плюс една ръчка. Чакай да ни хаби батерия. Ама пак нищо не виждам. Влади камерата. Добре, тръгвам на 3.
Едно. 2, давай! Дай газ! Fucking газ! Fucking газ! Да стана на пътя, бе! Тичай! Скачай! Избяга. Уф, майко. Добре, защо? Когато точно реших да тръгна и той беше там. И тук никога няма последствия. Само ми изхъби батерията, копеленце шибанова. Шолката ми отново. Баща ти! Май не ме усети, има подбой. Ехехехе. Не ме вижда. Чакай да се скрие. Не ми се вярва чак до тук да дойде. Hello! Как ми каза hello? Путка шибана долна, не мога мина за тебе. Who's there? Баща ти? Момичката ти мръсна да е дърго. Просто му остави да премина. Гледай го как седи, бе, човек! Ай, май не се! Какво седиш до... То се укражава точно място, където трябва да отида. Как да стана на шишканата върта? Педерас гаден, точно там трябва ти да излез от там. Имам една идея, тичам със скорост, пускам бутона и пак се хрия. Фани ли ма фани? Майка ти дейба! Стя, бе! Всеки фъкин път! Запиква вратата, търсва! Я бе, не можах, бе, той само там кръжи, бе! Долно копеле! Знаеш как ми изхъби батериите сега? Имах супер много! Този път бия на спринта! Зареждам батерия. Има интерес... Ай, скучи, бе! Какво става, негро? Спри се, бе! Майка ти дай ба! Бах ти, бе! Върни се, отде ти идиш! Бах ти, кучката! Бах, копеленцето! Как ми завърши батерията, ми приключи.